Благодаря за прекрасния ден. Да, благодаря за чудесния ден. Много си щастлива днес, Тес. Пея на слънцето, Моника, пея на слънцето. То грее от доста време. Ще спориш с мен или искаш да чуеш новината? Каква новина? Вече не си в търсене и спасяване. Какво? Предполагам, че си свършила много добра работа. Защото някой, точно така, някой е решил да те повиши. Алелуя! Ще имам мои случаи! Не се самозабравяй! Това е сериозно нещо. Работата с хора е трудна. Знам. Знам. Като имаш повече власт, не означава, че имаш всичката власт. Знам, Тес. Готова съм. Наистина. Надявам се. Идва един автобус. Искам да се качиш и да тръгнеш на север. Билетът е в джоба ти. Рано или късно ще срещнеш момче на име Дейвид. Стой близо до него. И какво да правя? Какво казах преди малко? Ще стоиш близо до него. Създава доста проблеми. Защо гледаш така? Току-що беше повишена, скъпа. Мислих, че съм повишена в нещо повече от бавачка. Ще имаш изненади. Винаги изниква нещо неочаквано. Хората са сложна работа. Знам. Затова ги обичам. Как го правят, Тес? Стават всяка сутрин и почват всичко от начало. Затова трябва голям кураж, а те дори не знаят колкото нас. Бог им помага. Ето го идва. Никога до сега не се приемала човешка форма за повече от няколко минути. Затова ме чуй. Слушаш ли ме? Да, госпожо. Не почвай да ядеш всичко, което видиш. Първото ми назначение беше като дегустатор на един от цезарите. Погледни ме. Цял век трябва, за да си върнеш формата. Чуваш ли ме? Ще държим връзка. И си сложи обувки на краката. Идвате ли, госпожа? Докосване на ангел. Автобусът на юг. В главните роли Рома Дауни, и Дела Рийс. Участват още Линда Харт, Уенди Филипс, Марк Меткалф и други. Почивка. След 15 минути продължаваме пътуването. Кафе и сандвич с пуйка без майонеза. Побързайте, автобусът ми тръгва. Здравей. Здравейте. Аз съм Джери. Медицински доставки. Ветеринарни. Моника. Аз съм връзки с обществеността. За къде пътуват? Още не знам точно. Ще ме извините ли за момент? Разбира се. Извинявай. Мисля, че случайно взе чужди пари. Ето оттам. Парите са си мои. Баба ми ги даде за спешни случаи. Казвам ви, оставих 10 долара точно тук на бара. Аз ви казвам, че не съм ги видяла. Как така? Да не би да сте сляпа? Не аз. С Александър Хамилтън отпред. Извинете, господине. Намерих тези 10 долара на пода. Може би са ваши. Благодаря, хлапе.
Ето нещо и за вас. Режисьор Джери Джеймисън. Ти да не си детска полиция. Аз съм Моника. А ти си... Томи? Били? Хъмбърт? Хорация? Алджернан? Дейвид! Дейвид! Радвам се, че се запознахме. Да, но не трябва да говоря с непознати. Много правилно. Майка ти ли ти каза така? Майка ми е мъртва. Съжалявам, Дейвид. Загина при катастрофа в дъжда. Малката ми сестра също загина. Баща ми е детектив и беше изпратен на мястото. Дори не знаеше, че е майка ми, докато не я е видял. Сигурно много ти липсват. Да. Да. Довиждане. Довиждане. Дай ми раницата. Дигни я. Не мога, тежка е. Какво ти става? Срежи я. Това не е твое. Дейвид, вдигни си раницата. Научи го на последната си работа. Да изчезваме! Хайде, бързо! Да изчезваме! Е, на къде си? Наблизо ли живееш? Не, просто исках да те изпратя. Малко е разхвърляно. Пуснахме реклама за бавачка, но никой не отговори. Къде е баща ти? На работа. Детективите имат страшно много работа. Искаш ли малко? Не, благодаря. Така, разбрах номера с ножа. Видях един магьосник по телевизията да прави същото, но с локомотив. Обаче за тежестта на раницата, как го направи? Това майка ти ли е? Баща ми изхвърли всички снимки. Била е много красива. Винаги носеше това. Казваше, че когато си тъжен, трябва да погледнеш звезда. Но това са момичешки работи. Дейви! Подранил си? Да.
Е? Как мина денят ти? Нищо особено. Училище, телевизия. Здравейте, господин Моро. Казвам се Моника. Тук съм за интервю по обявата за бавачка. Чудесно. Видели сте обявата? Ами, чух за нея. Добре. Е, дайте ми само минутка и ще поговорим. Добре. Какво правиш? Да му кажа ли, че сме се запознали в автобуса? Е, Моника, имате ли препоръки? Да, имам страхотни препоръки и работя много добре. Нямам никакви пороци. Мразя да нося обувки, освен ако не е абсолютно наложително. Не се обаждам извън града, не ми трябва почивен ден и истински обичам децата. Аз не съм дете. И най-вече Дейвид. Искаме денонощна бавачка. Ще имате стая, храна и дневни пари. Не е много. За мен е достатъчно. Казах ти, не ми трябва бавачка. Преживя много. Да, знам, той ми каза. Е, значи ви говори. Това вече е постижение. Надявам се, господин Моро. Не знам защо, но имам добро усещане за вас. Може би е полицейски инстинкт. Ами, нека опитаме. Чудесно. Моника, каква изненада? Какво правиш тук? Повериха ми случай. Браво, поздравления, заслужаваш и го. Благодаря, ами ти? Придружавам господин Фелс към рая. Чудесен човек, искаше да мина от тук за последно. Радвам се за него. Адам, какво можеш да ми кажеш за онова семейство? Баща и син, Ник и Дейвид Моро. Не се сещам. Трябва да си бил при тях преди година. Майка и дъщеря при катастрофа. Моро. Момиченце на 8 месеца? Да, и майката. Не, само момичето. Почина в кръвачето, но не от моите случаи. Значи майката на Дейвид е още жива? Абсолютно. Изненадан съм, че не го знаеш. Аз също. Трябва да тръгвам и не можеш да ме спреш. Всъщност мога, но няма да те спра. Дейвид, искаш ли да ми кажеш нещо преди да тръгнеш? Довиждане! Дейвид, какво е станало с майка ти? Казах ти, загина при катастрофа с Кейти. Това ли казваш на всички? Да. И не се измори от лъжите? Да. Дейвид, къде е майка ти? Не знам. Тя избяга от къщи. След смъртта на Кейти, тогава ли ви напусна? И за това обикаляш с автобусите, нали? Чух баща ми да казва, че е някъде в пустинята. Пустинята е ужасно голяма. Трябва да опитам. Автобус номер 27 тръгва след 2 минути. Автобусът на юг, всички да се качват. Искам да ми вярваш, Дейвид. Сега се върни вкъщи. Обещавам, ще намеря майка ти. Обещаваш ли? Обещавам.
Не. Да, знам това. Да. Не, разбрах. Какво каза тя? Да. Добре. Да, виж, той държи бар в Dead Dog Saloon в пустинята. Трябва да отида там в петък вечерта да взема показания от него. Наред ли всичко? Да, Франки, ще ти донеса бирена чаша във формата на бутуш. Добре. Забравил съм да оставя пари за пазар. Не, не сте. Просто излезе нещо и трябва да си взема няколко почивни дни. Искам да тръгна сутринта. Едва започнахте. Знам, но имам семейни проблеми. Не знам. Имам чудесна заместничка. Казва се Тес. Работихме заедно. Невероятна е. Наистина. Може би е по-добре да оставим Дейвид сам. Господин Моро, знаете ли къде е майката на Дейвид? Да. Проследих я, когато си замина. Зад щатската граница, едно никакво място, наречено Хюит. Променила е името си и косата си. Дори не иска да ми проговори. Не знаете колко се опитвах да я убедя да се върне вкъщи. Но не иска. Просто не може да си прости. Много съжалявам. Идва автобусът. Преди да кажеш нещо... Не ми казвай какво и кога да говоря, госпожица Уинкс. Искам да знам какво правиш тук. Просто си мислех... Виждаш ли? Ето първата ти грешка. Не ти ли казах да отидеш на север? Не? Ясно си спомням, че ти казах да се качиш на автобуса и да отидеш на север. На север. Сега бързо се върни в града и си поеми работата. Аз и сега помагам на Дейвид. Казах ти да стоиш близо до Дейвид. Това му трябва. Дейвид има нужда от майка си. Изведнъж инстинктът ми проговори и... Чакай, чакай. Чакай малко, да видим дали съм те разбрала правилно. Искаш да се върна при Създателя на Вселената, Алфата и Омегата, Всемогъщия Отец, и да му обясня, че заповедите му са били нарушени, само защото инстинктът на Моника е проговорил. Знам, че това е много сериозно, Тес. Но трябва да я намеря. Обещах на Дейвид. А кой ще се грижи за него? Забрави! Не, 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 не! Не, не, не! Не! Погледни я! Господи! Идва при нас. Добро утро. Значи, това е Хюит? Ето ме тук. Търсиш ли някого? Не, просто чух за мястото и реших да намина. Това не е град, скъпа. Бензиностанция и спирка по пътя. Няма ли никой друг? Само ние. Значи сте само двете? И Мак отзад. Наричаме го така, Мак отзад, защото постоянно стои там. Нито чанта, нито сак. Имаш ли проблеми, скъпа? Не. Не? Заради мъж, нали? И аз имах приятел. Остави ме насред Гарланд, Тексас, само с половин пакет цигари. И лошо настроение. Как се казваш, скъпа? Моника. Аз съм Рутан, а това е Кристин. Здрасти. Здравей. Седни. Ще ти сипя чаша кафе. Благодаря. Маля. Има чудесен аромат. Бях забравила как мирише кафето. Невероятно е. Може и да го изпиеш. Всъщност, никога не съм можела да спра да изпия чаша кафе преди. Много сте мили. Това са понички, нали? Слушай, скъпа, какъвто е да е бил твоят, добре, че си се отървала.
Имате ли свободна стая? Номер 3 е направо чудесна. На стената има картина, но онези деца с големите очи, чершафите са нови. Ще ти хареса. Колко струва? Не се тревожи, ако нямаш пари. Ще миеш чиниите. Много съм добра в поправките. Чудесно. Може би ще поправиш живота ми. Ти трябва да си малкият Дейвид. Не съм малък. Не съм виждала големи с динозаври на бельото досега. Коя си ти? Казвам се Тес. Може да ме наричаш госпожа Тес. Ще ме наричаш госпожа Тес. Аз съм новата бавачка. От кога? Откакто Моника ме помоли да я замествам. Няма да ми създаваш проблеми, нали, динозавърчо? Добро утро. Вече си видял приятелката на Моника? Да. Добре. Тази вечер трябва да разпитам един свидетел в пустинята. Доста е далеч и ще се върна късно. Ще си прекараме чудесно. Благодаря, Тес. Бог те е изпратил. Довиждане. Какъв прекрасен ден. Какво е това? Лоша сделка. Нарутане. Някакъв тип не могъл да си плати сметката, оставил и колата и изчезнал. Само личният ти живот е по-умрял от тази кола. Била ли е омъжена? Един път я попитах. Не ми отговори нищо. От време на време се разхожда в пустинята сама. Мисля си, че никога не съм виждала толкова самотна жена или толкова решена да го крие. Каквото и да е оставила зад себе си, определено иска да го остави там. Ти си? Излизате ли навън? Какво? Да напуснем този рай. Докато Мак ми пазарува и телевизията работи, аз оставам тук завинаги. Голяма домошарка съм. Много жалко, защото си идеалният човек за... За какво? Чух, че тази вечер в един клуб в пустината ще свири много добра банда. Dead Dog Saloon през щатската граница. Много е забавно в място като Dead Dog. Не знам, просто преди не съм ходила на танци и... Много си ми странна. Тя иска да излезе, Рут Ан. Мразя тези места. Толкова пушек, шум и хора, дори и в дамската туалетна. Но няма да ни навреди. Може ли да вземем камиона ти, Мак? Ще ходя при майка ми. Съжалявам. Поне опита. Хайде, скъпа, ти си. Не, играй ти. Идвам веднага. Добре. Имам нова теория. Тя е дезертьор от онези страни, където не позволяват жените да носят панталони. Сега, какво ще е извинението? Как го направи? Всяка работа. Извинете, искам две бири.
Вземи. Не, благодаря. Тогава покани някого. Върви. Не, първо ти. Не, отвикнала съм. Върви. Хайде. Извинете. Съжалявам, вече съм зает. Полиция, госпожо Расел, арестувам ви, елате с мен. Моля. Дръпнете се! Полиция, извинете! Къде беше? Минах по дългия път. За какво говориш? Къде е Моника? Нямах избор, трябваше да я оставя. Какво става, Рути? Вземи, няма да ми трябва повече. Преди много време бях замесена в престъпление. Не съм го извършила, но помогнах на престъпника и сега ФБР ме търси. Господи! Съжалявам, не можех да ти кажа. Бях на 17, когато срещнах Еди. Беше активист, идеалист и знаех, че ще ми създаде проблеми. Но бях влюбена. Един ден той реши да обяви война на ядрената индустрия и взриви едно от местата, където си плащаш сметките за ток. Трябваше да е затворено. Но някой беше решил да работи до късно. И за миг не помислих, че някой може да пострада. Ще ми липсваш. И ти ще ми липсваш. Аз съм виновна за снощи, извинявай. Мислехте за друг човек. Да. За момент и аз го помислих. Може да спреш да бягаш. Да. Но не се чувствам готова. Радвам се, че се запознахме, Моника, но бих искала да забравиш, че си ме виждала. Става ли? Не знаеш какво правиш. Правя каквото мога. Ако промениш решението си и ти трябва помощ, само я поискай. Ще дойда. Повярвай ми. Научихме ли нещо днес? Чули я какво каза? Не е готова. Времето е всичко в тази работа. Тръгваш да търсиш нечия майка и изведнъж попадаш на ФБР, което преследва беглец от 70-те.
Какво ще стане с нея, Тес? Това е нейно решение. Има ангели за всяка работа, Моника, а това не беше твоята. Животът си има ритъм, скъпа. Когато го нарушим, стават такива неща. Разбираш ли ме? Бях на върха на планината и заповедта е да не се мотаеш повече. Върни се при Дейвид или се връщаш в търсене и спасяване да вадиш лодки от езерата. Ще ме почакаш ли да се сбогувам с Кристин? Но побързай! Ето едно райско нещо на земята. Как върви? Като песен. Значи, се върна. Вече се тревожих за теб. Рути ти е казала историята, нали? Тя замина ли? Защо? Защо колието е от теб? Рутан, едва не забрави да ми го върне. Казах и, че може да го задържи, но тя настоя да ми го върне. Знае колко много означава за мен. Виж, това е звезда. Винаги казвам, когато си тъжен, погледни звезда. Ти си майката на Дейвид. Искам само да поговорим. Не искам да говоря. Искам да замина. Моника! Можех да те убия! Не знам какво става, но се появяваш там, където не е възможно да бъдеш. Коя си ти? Дойдох да говорим за теб. Ти си майката на Дейвид, нали? Виждала ли си Дейвид? Срещнах го в автобуса преди ден. Как е той? Добре ли е? Липсваш му толкова много, че му е по-лесно да казва, че си мъртва, отколкото да признае, че не знае къде си. Каза ми за сестра си. Кейти. Кейти почина преди година в креватчето си. Неизвестна причина. Тогава умрях и аз. И си отидох. Кой те изпрати? Никой. Дори не трябваше да идвам. Но вече съм тук и с цялото си сърце се надявам, че ще се върнеш. Не мога. Дейвид не заслужава майка като мен. Не може да го мислиш. Напротив. По-добре е без мен. Няма и една нощ, в която да не се питам дали Кейти е плакала. И аз не съм я чула. Дали не съм пуснала телевизора твърде силно? Защо не влязох в стаята да е целуна за лека нощ отново? Време е да си простиш. Не мога. Аз ще ти помогна. Аз съм ангел. Сега си тръгвам. И не искам да те виждам повече. Ще ти я върна, обещавам. Наистина съм ангел. Ти си ангел. Ти си ангел? Ти си ангел и какво? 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 Какво правиш тук сега? Къде беше преди една година? Къде беше ангелът, когато бебето ми умря в креватчето си? Защо някой ангел не ме измъкна от леглото, за да отида при детето си? Защо някой ангел не извика помощ? Къде беше този проклет ангел тогава? Господи, защо не ми изпрати ангел? Кристин. Кристин, онази вечер е имало ангел с детето ти. Наистина е имало.
И, Кристин, това е същият ангел, който е с бебето ти сега и завинаги. Не се страхувай. Бог те обича, Кристин. Дори не можеш да си представиш колко. Аз също. Ще ме разбереш ли, ако ти кажа, че искам да се махна от тук? Не. Значи отново нищо не си разбрала. Не, че не го обичам, знаеш го. Обичам го. Точно за това избягах. Любовта не се крие, Кристин. Тя остава и се бори. Преодолява разстоянията. Затова Бог е направил любовта толкова силна, за да ти помага през целия живот. Искам да знам само, защо си ми дал сърце, ако не искаш да го следвам? Любовта не се крие, нали? Така ми каза. Преодолява препятствията, дава ни надежда, винаги побеждава, тя остава и се бори. Точно за това се боря сега. Обичам това момче. Моля те, ако съм объркала нещата, помогни ми да оправя всичко. Не позволявай Дейвид да остане дори още минута без майка си. И не позволявай баща му да има дори още една самотна нощ. Моля те. Моля те, помогни ми. Моля те. Има ли някой? Добре дошла, Моника. Какво стана? Къде е тя? Дейвид, скъпи. Тя... Майка ти. Съжалявам. Е, все пак опита, нали? Наистина опитах. Мисля да изляза за малко. Може ли? Значи това бяха семейните проблеми. Знаех, че трябва да опитам, но... Защо просто не ни оставиш на мира? За каква се мислиш?
Детето има нужда от ангел, за да оздравее. Сега раната отново е отворена. Наистина не знам какво да направя. Мамо! Търсихте! Знам, скъпи, знам. Върнах се. Добре дошла вкъщи. Трябва само малко вяра. И ти ли си също... Тес е истински ангел на ангелите. Имаш много хубава кола. Водите на точното място. Защо не я вземеш? Вече не ми трябва. Никога не го правя, но сега ще я взема. Довиждане, малки приятелю. И да се грижиш за майка си. Добре. Много благодаря. Довиждане. Довиждане. Слава Богу, получи се. Какво направи? Нещо много крайно, Тес. Помоли се. Знаем, че това е опасно, но не мисли, че си оправила всичко. Идва нова задача. Хайде, признай, справих се. Разбира се. Моята кола, моята кола. Това е моята кола. Нашата кола. Моята кола. Нашата. Моята. Защо не оставиш аз да карам? Не различаваш север от юг. Ето звучиха актьорите Гергана Стоянова, Светлана Смолева, Христо Бонин, Станислав Пищалов, преводач Бранимир Добрев, тон режисьор Тони Петров, режисьор на дублажа Ивайло Чилингирян, обработка Image Production.